Здравейте, дами и господа, аз съм Кифорези и днес съм тук да ви кажа, че пак сме заедно с Явор Чилвелът. Днес искам да ви кажа, че той каза, че самичът беше виновен. Знаете, че вече няма да го имате, както, нали, сега ще излезе на лицето, нали, негото име някъде е тука. Да? И знаете, че той вече не прави този канал, който е, а това име, което излезе тук, преди малко. И вече със стария си канал Явор Чилвелът има 27 абонати, аз имам 26. И ще надявам да го изравна. Надявам. И хора, това, на което иска да ви кажа, е сега ще ви покажа снимка. Здравейте, хора! Снимат през прожектор и странно. Тъй, е, сега ще трябва... И сега ще трябва да ви покажа запалка. Уф, видяхте снимката. Трябваше да покажа запалка. Видяхте снимката. Пет. Стой. Добре. И да, това беше което не да ви казвам. И се надявам да дължа така приятели, а не пак да се карме. И добре, хора, това беше което имах да ви казвам. Аз съм Кифорди и бай-бай.